Essa. Кире! Кире! Кире, я не засна ми тук с дечицата. За Стефани. Ай, браво Стефани. За Стефани. Слушат ме. Давай, и сега с... И стоп. Сега, давай. Може там фотика? Как сега ще ти? Марина. За Марина. Окей, супер. Дай, че момичета игра. А другото е за Катерина. Ей, сега. Да. А другото за кой? За Катя. За Катя. А, Катя, как е? Добре, ай.